Ами ако можех да върна времето? Ами ако можех да вървя по същите камъни, които някога са усещали стъпките на царе? Времето тук е оставило белези, но не от разруха, а от величие, което още диша. Ние не сме просто потомци, ние сме наследници на една невидима сила, която чака да бъде събудена. Империи са се раждали и падали тук, но какво наистина изгражда една велика нация? Следващата история не е просто битка. Тя е урок. За мъдрост. За сила. За царя, който промени хода на времето. Цар Иван Асен II.